футуролози, които следят на оптимисти и песимисти. Вие по-скоро. Аз знам, че няма как или едното или другото, но по-скоро към на какво вярвате вие? Сега, от биологическа гледна точка, рано и късно трябва да се затвори. От биологическа гледна точка. Ако сме разумни същества, трябва да вложим огромни усилия в областта на моралната интелигентност. Преди повече от 2000 години има един подход, който няма никакво значение. От прагматична гледна точка, аз съм човек на точни науки, няма никакво значение дали най-бики между евреите и някаква вселенска пратика. Исус. Учениците му попитат: Рави, доколко е сега прощаване? По 7 пъти. Той каза: 70 пъти по 7 ще продължава да прощавате. Това е една религия, драстично различава се от всичко останали. Драстично се различава. Някога Европа е уж изповядала тази религия, обаче първите 400 години на християни било запримено, че са Стария Завет, където има зъб да преобразва око. Така. След това възниква ислям. Мохамед също казва: най-добре е да простиш. Обаче, ако не можеш да простиш, един търговец трябва да се убие. Един търговец е малко вникли 3 слуги. Да, но тия 3 слуги имат 30 лица. Но там па започва отмъщение. Да, хората трябва да се излекуват от Моисеевия закон, иначе задължително ще се даде. Първобитният човек контролира собствена си мускуление. И сега, ако не може всеки път, не е почти си вас. 10 души, 400 мати, не е оттам. Така. Ако се родители, 300 вата. Един оператор на тезовете в Близкия изток контролира мощност на стотици мегавати. Стотици милиони вата. Обаче, тези, които носят повърчата сядалите подове, там вече контролират съществуване живота на земята. И аз съм много щастлив човек. И съм се запазил на израз от песник от комунистическо време, търговско дело, в което имаше един такъв пасаж. Американците са много зле. Те имат ядрено оръжие само 4000 пъти между живота на земята. А ние, това е заедно бившия Съветски съюз, сме много по-добри от тях, защото имаме 12 000 пъти между живота на земята. Колко пъти му е достатъчно живота на земята? Един път му е достатъчно да бъде съсипан. Значи беше отрупано толкова ядрено оръжие, че във всеки квадрат 2 на 2 км ще лети едно по една ядрена бомба. И при тези ядрени бомби на 800 метра от епицентъра танкът се топи. Сега се летее на половина. И много хора дърпат дявола за опашката. Като се опитват да направят ядрена война. То не било страшно. Ядрена война може да се направи. Значи тези хора смятат, че това е нещо като компютърна игра, където в първи живот, втори живот и визи вече, защото няма такива работи. Хората са се отменени да изгледат с живота на цялата земя. Всичко живо на земята по време.